Здравейте машини, аз съм Янчо Сат от Gplay. Малко късно е през нощта, но съм ви обещал и ще го направя. Даваме ви prediction за утре от групата CSGO Trade and Bet. 2,5 сутринта, но сме ви обещали и ще го направим. Сега ще ви покажа точно на кои мачове сме се правили ние утре, но не забравяйте, залагайте на собствена глава. Абсолютно никой не ви кара да залагате, ние просто си казваме това, което мислим и ще ви покажа, прехвърлям ви към моят десктоп. Това ВП ще бъде дадено днес на 23 събота на някой от вас. За хората в групата, разбира се, ще може да пуснете YouTube, като това ВП, което наблюдавате в този момент на вашия екран, ще бъде за някой от вас, а на следващия ден ще дадем ето този гът, не говоря за неделя. Това ще бъде дадено на неделя, а ВП-то ще бъде дадено в събота, така че след малко ще го опиша ВП-то. Може да следите групата, аз да прехвърлям се пак към моят десктоп, за да ви покажа кои мачове си харесахме ние и да ви ги покажа, за да може да разберете точно на кое сме бетали ние. Ето виждате Мао срещу ТБД, като сме сложили не на Мао Спорта, на другият отбор, сложили сме на Астралис, както и на Нави, също без значение кой от отборите. Виждате LG срещу Face сме бетнали доста ножове и разбира се спечелихме. Това е от групата CSGO Trade and Bet, виждате самата група, това е прогнозата. Аз ви я давам, повтарям още веднъж, това ВП ще бъде дадено днес на някой от вас като giveaway, така че налазвайте групата, споделяйте, шарвайте и направете това, което трябва, за да участвате, като победител ще бъде стигнан утре вечер след стрима, като ще пусна нов giveaway за GutKnife. Това беше от мен, Янчо Сат, довиждане и съвсем скоро ще се видим или по-точно утре вечер. Чао и лека!